Говорейки за медицина и бизнес, всъщност е много важно на първо място да поставим етиката. Етиката в отношенията, етиката в комуникациите с всички, с които влизаме в контакт. С много голямо значение професионализма е водещ в бизнеса, който ние правим. На първо място, защото трябва да предоставиме качествени услуги, иначе не бихме върнали никого при себе си. Медицината е много по-чувствителна и предлагането на медицински услуги е много по-чувствителна по отношение на липсата на професионализъм от по-голяма част от другите бизнеси, в които може да попадне човек. И това в много голяма степен ни дава възможност да разчитаме на една лоялност от страна на клиентите. Доверието е второто нещо. Винаги се базира на професионализма на хората, които предоставят услугите, но има и личния елемент, в който изграждането на доверие всъщност взима връх в много по-голяма степен, отколкото дори и професионализма. На трето място е поддържането на достатъчно адекватна технологична подготовка, защото знаем, че в съвременния свят няма как да вървиме в нито една практика и най-малко в медицинската, ако не сме достатъчно добре оборудвани, ако нямаме необходимата техника. Една практика, малка или голяма, болница или кабинет дори, не бива припознат като съвременен, като предлагаш адекватни услуги, ако той не е добре оборудван и няма достатъчно добре обучен екип. Така че това са важните неща. Оттам нататък идват чисто личните умения, личните възможности на менеджера на един медицински екип да изгради екипа си всъщност. Доверието, личните отношения, познаването на особеностите на всеки един човек в медицинската практика е от много голямо значение. Колкото по-малък е екипа, разбира се, тъй като аз ръководя малък екип от хора, толкова по-голямо значение има личната комуникация, изграждането на достатъчно добри отношения в екипа и съответно този екип се отблагодарява в много голяма степен в предлагането на адекватни услуги. И може би на последно място, макар може би да трябва да го сложим и много по-напред или на първо, е смелостта в граденето на бизнес в сферата на медицината, подобно на смелостта в граденето на бизнес въобще. Колкото по-смели сме и имаме възможност да вземем адекватно решение в момента, в който то се полага да бъде направено, толкова по-бързо и по-лесно се получават нещата, макар че да говорим за лесно правене на бизнес в сферата на медицината е изключително трудна задача. Така че сме оставили от изключително голямо значение във взимането на решения.